βράδυ ήρθες πάλι μ' απειλές και δίχως λόγο ανοίξες πληγές. Το ίδιο έργο σε επανάληψη, άσχημη θα έχουμε κατάληξη. Στο έχω πει, στο ξαναλέω, τρίτη δεν θα σου το πω. Κόψε λίγο τα τρέλα σου αφού ξέρεις αγαπώ. Στο έχω πει, στο ξαναλέω, τρίτη και φαρμακερή. Αν θα συνεχίσεις έτσι φεύγω και θα φταίς εσύ. Моля да посрещам водещите тази вечер, Станислава Ганчева и Краси Радков. Аплодисменти! Добър вечер, уважаеми дами и господа. За мен е чест и особено удоволствие да ви приветствам с добре дошли. Радвам се да видя толкова усмихнати и хубави хора тази вечер на това прекрасно място, комплекс Макси. Ще има табла турнир. Сигурна съм, че тук са се събрали най-добрите табладжи, които ще се състезават, но това не е достатъчно само да са добри. Трябва и голяма доза късмет. Затова аз ви пожелавам късмет, уважаеми играчи на табла. И поводът, по който сме се събрали, това е националният табла турнир Узо Помари 2012. Ела, Краси, ела! Добър вечер. Що не работи този микрофон? Добър вечер на всички. Моля ви, аплодисменти. Аплодисменти за Узо Помари турнир табла Узо Помари 2012. Аплодисменти. Да, виждам, че журналистите пляскат по-силно. Благодаря, аплодисменти всички журналисти, които са тук тази вечер. Виждам познати лица. Добър вечер и от мен. Искам да ви кажа, че лошото време не ни попречи да се проведе този турнир. Даже очакваме скоро градушка да удари, да можем така да попълним Узото със след. Имаме гости от Чикаго, ще ви помоля да не си говорите, да седете малко по-натам, да не дава да ни напляскам тук всичките. Искам първо да благодаря на всички гости, които уважиха със своето присъствие тази специална вечер и показаха, че са приятели не само в трудни, но и в празници, какъвто е днешния ден. Искам да ви кажа, че един стар приятел не струва колкото двама нови, обаче виж с приятелките обратното. Не съм сигурна, че... За мен, обичате водещата, не се е така. Закачайте се водещия. За мен е голямо удоволствие да присъствам на това събитие, защото съм сред хубави хора и съм сигурен, че днес ще се чуват думи, които винаги са изпълвали душата ми с удоволствие. Узо Помари и табла. Честно казано, не знам кое ще се чува по-често. Дали дюшиш или на здраве, или дали дюшиш на здраве. А сега ще продължим по най-красивия, най-нормалния начин на едно такова парти. Моля, посрещнете с аплодисменти Ивайло Гюро! Гюро, аплодисменти! След успешно турне от Лас Вегас, нашия приятел се завърна за да е тежест на партито. Аплодисменти! Ивайло Гюро! Благодаря ви, колеги. С това, което ще ви спея, ви пожелавам много приятен купон и искам да ви пожелая с моята първа песен много слънце и разбира се много узо с нея. Най-слънчевата песен на всички времена за всички вас. Желая ви от сърце весел и приятен купон тази вечер. Fresca,
сещам се от само себе си. Единственият, който плака на моето раждане, това беше доктора. Затова никога не бидете Бойко Борисов по пето. Друго, което искам, благодаря, аплодисменти. Сега мисля да асфалтирам млечния път. Затова съм поканил стадо мармоти, или по-скоро да го направя с шоколад. Тук е мястото да поздравя моите остриета. Аплодисменти за всички кметове, които са тук тази вечер, ако са тук, ако са дошли. Мои приятели, няма да споменавам имена, но те са моите остриета. Благодаря, на здраве, да сте живи и здрави. Моля ви тази вечер, както подобава, да резнете лента, за да направим големия финал Узото на Кломари 2012. Заповядайте, аплодисменти за моя приятел Шкумбата. Шкумба, дай да я резнем двамата. Коя? Уважаеми дами и господа, ето снимаме тържествения момент. Обявяваме конкурса по табла Кломари 2012 за открит. Я ти скана. Поздрав за най-смените тази вечер. За най-големите купунчи. Се ще бъде жалко. Ако искате, пошлете от моите полуби, от сините. Където си бъдете? Да нападаме толкова. Очакваме парченците. Ако сте готови, заповядайте. Това е големия финал. Договорете се. Аз съм зачекал с очелата. Започне сега.
който игра прекрасно, за който в Бургас беше само един като фен. Аз ви благодаря и се щастих, че може организаторите да ви връчат ваучера, 5-дневна почивка за двама Гърция на финала на третия турнир по табла Лузото на Комари 2012. Благодарим на Леопард ЕГ, господин Изидор Сърваници,